Привет от Барселона! Днес искам да ви поговоря малко за това какво е да наемеш квартира в Барселона град и защо това се оказва доста трудна задача. Наскоро ми се наложи да ходя по огледи. Ще ви покажа на края на това видео някои записи от апартаментите, които огледах. Има няколко неща, които са така като шоков удар за нас българите, може би защото не сме свикнали с архитектурата тук, която в по-така централните квартали е стара. Да, отвън сградите са много красиви, но отвътре са направени доста тесни апартаментите и дълги, така продълговати, които я има тераска, я не, и светлина няма в тях. Има, може би, в една стая. И много от сградите пък са направени като квадрати и по средата има една дупка, така нареченото патио, където има тераски да си простират дрехите хора, има пералните там седат. По-скоро по-грозната част на фасадата се намира отзад, там се намират кухните, готвят, миризми и така нататък, но ако апартамента има тераса, защото има апартаменти без тераса и това е доста често срещано, то би имало една тераска така отзад или плюс една тераска отпред. И тези две стаечки имат някаква светлина. Останалите са подредени отвътре, често без прозорец или дори ако имат някакъв прозорец, той е към вътрешната част на сградата и не влиза светлина. И ние ги наричаме кутийки, защото те наистина са такива по метър-два. И като се сложи едно легло и край. Това е, но това е масова практика тук в Барселона и много често хората, които си наемат стаи, се сблъскват с това нещо и се чудят така как може изобщо хората да живеят, но са принудени заради високите цени. За съжаление, през последните години много се дигнаха цените и може да варират, разбира се, от кварталите, но в един така нормален квартал, бих казала, цените на стая са от 300-350 нагоре, може би да кажем 400 евро, 500 средна цена с включени разходи, да наемеш само една такава стаечка кутийка от апартамент споделен, в който живеят двама-трима други или в най-добрия случай един човек живее и си споделяте кухнята и хола. Сега сигурно ще се запитате какви са наймите на цял апартамент под наем. Като цени, пак много зависи от квартала, но 800 е нещо като минимум тук, което може да се даде за двустаен апартамент. Какво ще рече двустаен? За тях двустаен е една спалня, един хол и кухнята може да е отделно, може да е към хола, към пространството на хола. Така нормален апартамент, бих казал, може да се намери 900-950 до 1000-1200 евро с две стаечки, хол и кухня. Обикновено това е една голяма спалня, една малка стаечка, хола и кухнята. Сега дали обзаведен или не, това също много зависи, защото се оказа, че на огледите, които ходих, имаше за една и съща цена апартаменти, които бяха абсолютно празни и такива, които бяха абсолютно обзаведени. Така че е много относително. Но тук идва много трудната част с плащането. Първо, освен че са доста скъпи за това, което предлагат апартаментите, би следвало човека, който иска да наеме стая или апартамент, да представи някакви гаранции. За стая малко по-леко, не му се изисква постоянен договор, нали, разпитват го какво, защо, малко така трудно гледат на чужденците, които току-що са дошли, но примерно ако кажеш, че учиш или ще караш стаж, вече това е съвсем нормално. Барселона е пълна с студенти, с стажанти. С две думи, за стая е по-лесничко да те приемат и обикновено си иска един депозит. А що се отнася до цял апартамент, самостоятелно тук вече идват големите мъки, защото дори да живееш тук години, те, или агенците, или собствениците, държат да имаш постоянен трудов договор. Без значение, може да си фрилансър, може да имаш някаква данъчна декларация в България, да речем, на която да покажеш, че имаш имоти и пари там. Гледат с много лошо око на хората, които нямат постоянен трудов договор. Тоест, те търсят работници и сигурност.
което от една страна е разбираемо, но от друга страна дискриминира много от хората, които си изкарват доходите по друг начин, като нямам пред това нелегален, но примерно не всеки работи във фирма на постоянен договор за някой друг. Както примерно в случая аз си работя за себе си и съм фрилансър. И така че това е едната трудност. Втората трудност е, че агенцията иска минимум 2 найема на депозит, който ще заключат в един институт, тук се казва Инкасол, който гарантира, че депозита е там и ще бъде върнат на наемателя в случай, че всичко е наред. Нещо като спогодба между наематели и наемодатели. И много често обаче, когато става въпрос за чужденци, искат повече от тези 2 депозита. Като минимум е 4. Значи представете си, че един апартамент е 1000 евро, наем вие трябва да дадете веднага на куп 4000 евро, да речем при 4 депозита, плюс единия наем текущия, 5000 евро трябва да дадете, от които 4000 ги забравяте до момента, в който ще се изнесете. И агенцията винаги взима 10% от годишния наем. Плюс някои агенции взимат такса за договор, такса за почистване, такса за не знам си какво. И ако харесате апартамента, първо много хора, веднага хубавите неща излизат, хората отиват, гледат ги, много е динамично, нали? Ако ще търсите квартира, Барселона ви съветвам да почнете много отрано. Ако не сте тук, почвайте в интернет да гледате, но момента с огледите е нещо като съревнование, кой първи ще вземе най-хубавите неща, което също е нормално. И затова агенциите, когато харесаш някой апартамент, не стига да кажеш само да, харесвам и искам да го запазя, трябва да платите такса за пазване за този апартамент, която не винаги се връща, забележете, което е много странно. Дори ми се е случило да запитам за найма вече 1100 евро и аз запитах, може ли да говорите със собственика, дали би намалил на 1000 евро найма. Те за това нещо искаха аз да резервирам апартамента и чак тогава да питат собственика, дали биха намалили, и беше някакъв абсурд, така че много е относително, но основните неща са 2 найема депозит, 1 текущ, 10% за агенция. Това е масово. И резервиране на апартамента. Повечето, за щастие, връщат тази сума, ако в рамките на една седмица ти се откажеш от този апартамент или ако собственика не те одобри. Сега минаваме на следваща стъпка, която е също толкова трудно, колкото да си намериш хубав апартамент. Да речем, че си намерил, платил си 1000 евро да резервираш и сега чакаш собственика да те одобри, защото всеки собственик се преценява какви хора искат да влязат в неговия апартамент. И гледа ти историята, ти си изпратил документи на агенцията, които ти искат, това са примерно данъчна декларация, някакви доказателства все пак, че работиш, че имаш доходи, и малко описание на теб, все едно кандидатстваш за работа, нали, с какво се занимаваш, малко бекграунд, така да се каже. И собственика преценява, да, това е окей човек за моето жилище или има право да ти откаже, все нормално. И тогава би трябвало да ти върнат парите в повечето случаи, но някои агенции, повтарям, трябва много добре да питате дали връщат депозита или не, което е доста лошо, ако не го върнат, но за щастие са по-малко тези агенции. И чак тогава, ако ви одобрят, започват сега да се подготвят договора, смяна на сметките за ток, газ и вода. Тук парно няма. Това са тези трите основни сметки. Интернет, ако има включен, може да си го смените или просто да си заявите нов. Така че процедурата очевидно не е лесна и в Барселона е доста скъпа да си наемеш самостоятелно жилище. Това, което правят повечето хора, е да се обединят 2-3 човека, като си наемат едно жилище, пак си го поделят, но поне знаеш с кой, нали, си го наемаш. Или ако сте за по-кратко време, си наемате стая или има една друга
опция, студио се казва, малки апартаментчета с по една стаечка, в която обикновено има кухня, и спалнята е там, и това нещо струва доста по-евтино, но знаеш, че си сам. Има такива сайтове, които предлагат, ще оставя някъде под това видео, и ако имате нужда от съдействия, извършвам и тази услуга. До сега съм помогнала на някои човека да си намерят своята квартира в Барселона и да преодолеят всички тези бюрократически пречки, които са ужасни в целия процес, но в крайна сметка се минава стъпка по стъпка, едно по едно. В банката вече е друго нещо, че трябва да си дадеш банкова сметка, от която да ти теглят найема, а пък за банковата сметка не всички банки приемат чужденци. Имат други изисквания, трябва да имаш застраховка живот към банката, здравна застраховка. Още е доста така неприятни, но необходими неща, с които мога да ви помогна, така че може да се обръща към мен. И това беше така един кратък обзор на какво е да си намериш квартира в Барселона. Относно цените и пандемията, дали падат цените, истината е, че започнаха да падат, но с доста бавни темпове. Може би към септември, когато по принцип идват повече хора и студенти, стажанти, така има по-голямо търсене, а сега ще падне тази година драстично това търсене, може би тогава биха паднали и драстично цените, но за сега не са паднали толкова много, с 50-100 евро са паднали като цяло на апартаментите, така че предстои да видим, ще следа пазара и ще ви давам актуална информация. Това бях аз, Леда от За Барселона. Чао! We'll be right back.
Don't.